Здравейте и добре дошли в община Вършец. На 90 км от София и на 130 км южно от град Видин, в полите на Западна Стара планина, в подножието на връх Тодорин и Кукли, се намира град Вършец, най-старият балнеолечебен курорт в България. Заради уникалните си природни дадености, чистият въздух и лечебните минерални води, не случайно мотото на града е Вършец – град на здравето. Районът представлява чудесна туристическа дестинация не само заради мекия си планински климат, но и заради многобройните природни и културни обекти. Историята на Вършец е свързана с минералните извори още от античността. Затова четем в хрониките на Прокопи Кесарийски за крепостта Медека, медикус, лечебен. По същото време четем за град Монтана или тогава Монтанезио, където е квартирувал 11-ти Клавдиев легион с лекар Аурелио Артемус и легионерите безспорно са ползвали като терапевтичен център Медек. Градът възникнал около минерален извор, като най-старият запазен писмен документ за неговото съществуване датира от 6 век от новата ера в византийските хроники. Там той е споменат с името Медека – медикус, лечебен. Единственото селище с такова наименование в Римската империя. Трябва да се спомене името на доктор Демян Иванов, който е в основата на цялото това благоустрояване на Вършец. След връщането му от Австрия, където той учи медицина в Граци във Виена, съзират потенциала на мястото, чистия въздух, хубавата природа, наличието на минерални извори и така решава да организира една благоустроителна дейност заедно с такива самишленици и инвеститори. Като трябва да се отбележи факта, че голяма част от инвестицията е била насочена от царската фамилия. И така през 1910 се построява първата сграда на Държавната минерална баня. И за пръв директор е именно назначен доктор Демян Иванов. През 1910 година, изградена е по подобие на баните в Баден-Баден, във Вършец отваря врати първата минерална баня в България. Впечатления правят прозорците на старата минерална баня в стил сецесион, както и венецът от маслинови клонки на фасадата. Отпратка към Древна Гърция, където маслината се смятала за символ на безсмъртието и благополучието. И така славата на минералната вода започва да расте. Затова се налага през 1930 година да се направи новата баня.
Отгоре ще видите момченцата без фолуси, възседнали охолови. Охоловът е символ на спиралата на живота и на бързото оздравяване. След това има допълнителни украси, точно където се намира басейна с лечебната минерална вода, както римляните се е наричали свещена минерална вода. Там има образи на пазителките, които са пазителки на тази вода, също изобразени върху фасадата на тази баня. За двете бани се намира и старата чешма, изградена през 1934 година. Минералната вода, която тече по нея, е 37 градуса Целзий. Бистра, безцветна, със слаб мирис на сероводород. Характеризира се като хипотермална, слабо минерализирана, хидрокарбонатно-сулфатна натриева. Съдържа окисляеми серни съединения. През 2001 година тя и прилежащите й пространства са ремонтирани по проект Красива България. Чешмата се намира на метри от централния площад и емблематичната за града Слънчева градина. През 1934 година доктор Иванов я създава в рамките на парка, чието алеи имат формата на слънчеви лъчи, изградени от специален камък, който отразява слънчевата светлина. Вършец за мен е символ на здраве, защото с животворните си води къпе и лекува телесни недъзи, а с великолепната си природа възражда преуморената душа. Спомага за възстановяването на хармонията между тялото и душата, споделя доктор Дамян Иванов. Паркът е подходящ за приятни разходки със семейството, а мълчуганите могат да се потопят в света на игрите и забавлението.
Друго подобно място, което може да откриете насред природата, е красивият парк във Вършец. Той е вторият по големина изкуствен парк в България, след Борисовата градина в София. Създаден е в началото на миналия век, под ръководството на доктор Дамян Иванов и с доброволния труд на местните хора. Днес паркът се слива с Слънчевата градина и е залесен предимно с ценни иглолистни дървета. Атмосферата му пресъздава частица от древната история на Вършец. Римските стъпала и беседката на богинята на здравето Хигия напомнят за далечното минало, от когато е известна лечебната сила на минералните води. Паркът се намира на 5 минути път пеша от центъра на града. Там можете да откриете новоизграден спортен комплекс, включващ обслужваща сграда, футболно игрище с възможност за игра на тенис на корт, мултифункционално игрище за волейбол и баскетбол и възстановено старо волейболно игрище. А вечер, сред величествената красота на парка и под откритото лятно небе, сред тишината на гората и аромата на бори трева, можете да се откъснете от светлините и шума на града и да послушате песента на щурците на новия модерен амфитеатър. Иванчова поляна е другото чудесно място за пикник и досег с красивата природа. Алеите на градския парк водят до поляната, разположена на най-високото му място. С развитието на града като популярен балнеолечебен център, поляната става част от пътеката на здравето, място за гимнастика и отмора. Местните хора вярват, че измиването със сутрешна роса на Иванчова поляна преди изгрев слънце има положителен лечебен заряд.
оглушаващия шум на водата, на 5 км южно от града над квартал Заножене, се намира друго приятно кътче за разходка – местността Водопада. Двустепенна водна каскада по течението на река Орловщица. До Водопада можете да стигнете както с автомобил, така и пеша. По красивите пътеки през и по край града. Над самия водопад има обширна поляна, където можете да се насладите на внушителен изглед към върховете на Стара планина и по-конкретно към Тодорини кукли. За Тодорини кукли трябва да ви кажа, че се носят много легенди. Както казва нашият писател земляк Димитър Русинин, три села спорят за гражданството на Тодорк. Има една много стара народна песен, където се казва, че Тодорка е била дъщерята на Никола Чорбаджията, много богат човек. Идва един ратай Иванчо, който служил 9 години като ратай тук. Но той харесва Тодорка, защото тя била малка и хубава, подлъгала я и тръгнал да води либе връз либе, т.е. той е бил женен. Тя взема имането на баща си и тръгват да бягат през планината. Навръх на планината тя вече се измаря и ляга в неговите скути да се почива. Той с нощи си отрязва ризата, взима имането и избягва. Когато се събужда Тодорка, вижда, че е излъгана, тя не може да се върне обратно. Разхвърля даровете си по буките, по скалите, по чукарите и накрая за най-голямата скала не е имало дар, тя се хвърля. И много интересно завършва народната песен, дека Тодора паднала, там се манастир направил. Дека и ръце паднали на манастира престола, дека и очи паднали, бистри извори изврели, дека и коса паднала, гъст и бранища нихнали. Другата легенда е за една пак красива девойка от Панчевци, която имала либе Никола, който е бил хайдутин. Тогава берковският първенец, паша, се влюбва в тая девойка, иска да я вземе в харема. Но добри хора предупреждават девойката и тя избягва при либето си хайдутин Никола, но един куршум убива либето и тя се хвърля под скалата, за да не стане, да не поругае честа си и да не отиде в турският харем. И третата, която така се разказва най-много във Вършец, за девойка Тодора, която е имала също много красив личен момък от Заножене Иван, който е казал, тази мома, която забие хурката си високо горе в планината, е най-храбра, за нея ще се ожени. И тя отива, но забива хурката и полите си. Те са ходили с дълги поли. Изплашва се и се пръсва сърцето й. Това са трите легенди, които се разказват. Но един художник ми каза следното. Ако сутрин човек погледне или при вечер Тодорини кукли, когато е тъмно опната верига на планината, както казва Дора Габе, то се вижда една полегнала девойка. Лицето й, гърдите й, ръцете й, мазете й. И затова художниците много рисуват Тодорини кукли. От Вършец тръгва екопатеката до старопланинския връх Тодорини кукли, 1785 метра. Наречен така заради групата от хълмове, които наподобяват женска фигура. Екопатеката започва над квартал Заножене, но е препоръчителна за добре подготвени туристи. Туристическият информационен център в града предлага водач до върха. Местността Зелени дел е на 10 км от Вършец и е най-удобният изходен пункт за изкачването на върха. В центъра на Вършец се намира красивата пешеходна зона, известна като булеварда с чинарите, защото от двете страни на булеварда се извисяват внушителни вековни дървета. Разхождайки се по алеята,
Гостите и жителите на Вършец могат да се насладят на едни от най-красивите вили в града, изградени в началото на 20 век. А в края на алеята, общината обновила и реконструирала приятно място за отдих и игра за децата. Друга интересна забележителност, която може да откриете в града, са двата православни храма. Строителството на храма Свети Георги започва през 1902 година. Светият олтар с прилежащите му икони е завършен през 1906 година, когато целият храм е осветен от видинския митрополит Кирил. В него могат да се видят икони от 17 и 18 век. Сред най-големите ценности на храма са четирите полилея, произведени в Йерусалим и Цариград, и дарени от местни хора за освещаването на храма. В храма редовно се провеждат служби, както и се почитат големите християнски празници. Храмът в квартал за ножене Свето Възнесение е построен и изографисан в далечната 1873 година. В началото е наречен Свети Николай, но след време се преименува в Свето Възнесение, чието име носи и до днес. В 2013 година е направен основен ремонт на храма със средства, отпуснати от европейски програми. В резултат са възстановени покрива и камбанарията. Извършено е укрепване на конструкцията на сградата, вътрешна и външна мазилка и други.
Освен, че Вършец е град с богати традиции, бит и култура, той се стреми да ги съхрани и предаде нататък. Поради тази причина се обръща сериозно внимание на изкуството. Общинският музей е открит през 1999 година. Експозицията му има 4 раздела – античен, археологически находки и монетна колекция, балнеология и етнография. Като специално място заема бронзовата скулптура от 2 век преди новата ера на тракийското момче бог Телесфор, което днес е символ на Вършец. Близост до музея се намира и художествената галерия в града. Галерията разполага с 664 платна и 27 скулптури от дърво, глина и гипс. Туристът никога няма да скучае, защото културният живот в града е изключително богат и наситен с редица събития. Едно от тях е конкурсът на духовите оркестри в страната и на мажоретните състави, който се организира през месец май. Също така се провежда ежегоден фестивал на духови оркестри, същинска наслада за душата, изпълнена с музика, красиви мажоретки и танци.
за да усетят до край магията на Вършец. Туристите могат да се насладят и да вкусят местната кухня, използваща локални и домашни съставки. И за да разберете за какво става дума, вижте какво сготви за нас Хари. Покажем един от специалитетите на нашата механа, който се казва специалитета на Хари. Необходимите продукти за него са тесто, от което се изпича гювече, пресни печурки, краставички, лук, печена чушка и вратна паржола. От тестото оформяме гювече, което слагаме във фурната да се запече до почти пълна готовност. От продуктите, нарязани наситно, задушаваме в тенджера, като прибавяме сол, черен пипер и чубричка. След което готовите задушени продукти връщаме в гювечето, настъргваме кашкавал малко отгоре и го връщаме в фурната да се дозапече. Интересно място за кулинарните ентусиасти е ежегодният фестивал на козето мляко – Goat Milk, който се провежда в село Бела речка. Там можете да опитате местни специалитети, подправени с невероятна музика. Целта на фестивала е да събере на едно място хората от Бяла речка, артисти, журналисти, изследователи от Европа, хора, които обичат планината, прясно сготвената храна, компютрите, козите и много други. Казвам се Иван Лазаров, кмет съм на община Вършец за мандат 2011-2015 година. Наистина, последните години Вършец се развива много динамично. Мотото на нашия град е, че ние посрещаме гости, пращаме приятели. Всички са добре дошли, но за хората, които конкретно нямат информация и не знаят, бих споделил няколко неща. Имаме един прекрасен парк, който е на второ место по големина в България след Борисовата градина. Доста добре е оформен като инфраструктура, подходящ за спорт, за почивка. Имат възможност къде да ги посрещаме, къде ги настаниме в хотели, които са наистина на национално и на европейско ниво. Подготвили сме и сме планирали много сериозен културен календар. Стремиме се в периода, в който е активния за туристите, да има непрекъснато някакви изяви, фолклорни фестивали, театрални постановки. Особено богата е програмата по времето на празниците в началото на август месец, които са посветени на курорта, минералната вода и Балкана. И бих така казал на всички, които имат възможност да дойдат, да видят, защото преживяването е невероятно. Еми ще завърша с това, което казах преди малко. Винаги сте добре дошли. Знаете, че посрещаме гости и изпращаме приятели.
най-западната планинска и полупланинска част на Стара планина е разположена община Бърковица с най-висока точка връх Ком 2016 метра и най-ниска село Боровци 250 метра. А недалеч от Петроханския проход, в самото подножие на връх Ком, се простира и самият град Бърковица, наследник на старо крепостно селище от 4 век. Той очарова своите посетители с спокойствие, автентичен дух и красота. Първата забележителност, която посетителят вижда, навлизайки в центъра на града, е часовниковата кула. Масивна конструкция с височина 21,42 метра, която се отличава с красива и изчистена архитектура. Строена през 1762-1764 година, кулата е една от най-старите в България с действащ часовников механизъм. Макар имената на майсторите да не са известни, те са успели да оставят във времето усещане за романтика и старинност с редовата зидария с дървени пояси и тесните мазгали. Малка стълба извежда от осмоъгълната втора част на кулата, направена от дървена конструкция и обшита с шинди. Вътре са монтирани камбаната и самият механизъм. Часовниковата кула и до днес отмерва времето с медния си звън, а слънчеви лъчи не спират да играят по островърхия и покрив. Обиколката продължава през етнографския музей в града. Идеята за създаване на музея е възникнала още в 30-те години на миналия век. Група бърковски интелектуалци решили да започне събирането на материали за уреждане на общ народен музей. Етнографският музей е открит на 4 април 1971 година в Коновата къща, а след реституцията от 1990 година експозицията се помещава в Сърбинската къща. Експозицията запознава посетителите с костюмите на населението от региона, защото етнографския музей е профилиран като специализиран. Място намират и каракачански сватбени носи, защото в града живеят каракачани от 1991 година. Свиларството в региона е било добре развито, до 6000 оки свила годишно е така на тука. Гост от 20-40 години на по-заможна фамилия са притежание, мебелите от различни бърковски фамилии са събирани и зала с чипровски килими. Бърковска популярна банка организирала курс за обучение на килимарки. Иначе основни купувачи са били на турската армия. До 2000 килими годишно имат 100 години живот от едната, 100 години от другата страна. С две лица е тъканта. Има зала отделена на старите бърковски занаяти, като са изложени керамика, свилени платна и бакърени съдове. В миналото гранчарството е с разцвет, като работилниците стигат до 70,
Сега има двама майстори, които работят керамика. Керамиката на берковските гранчари е в жълто и зелено. Ритмично редувани чертички, точки, запетайки са шапките на берковската керамика. Освен разглеждането на постоянната експозиция, на гостуващите изложби, предлагаме на посетителите различни ревюта, промоции на книги, концерти. Музея е представител на движението 100 национални туристически обекта. Работи с посетители от 8.30 до 12, от 12.30 до 17, събота и неделя и в празнични. В непосредствена близост до етнографския музей се намира къщата музей на Иван Вазов. Тук дядо Вазов прекарва няколко години и определя престоя си в Бърковица като един от най-плодовитите периоди в творчеството си. Произведенията му «Митрофан и Дормидолски», «На ком», «Малини» и поемата «Грамада» най-ярко отразяват любовта му към природата и хората в Бърковица. В тази къща от месец март 1879 до месец септември 1880 година е живял и работил като председател на Берковският окръжен съд младият Иван Вазов. Вазов заявява, че животът му в Берковица съвпада с един от най-плодовитите периоди в неговото творчество. Това не е случайно, тъй като тук в Берковица той попада в една среда от много оригинални типове, и комични, и сериозни, и така набира богат материал за написване на по-голяма част от своите произведения. Благодарност, Бърковица се отблагодарява на патриарха на българската литература, запазвайки и Пеклинската къща, в която той е живял и която е превърната в музей на 21 юли 1957 година. Тя представлява интерес не само с вложената в нея архитектурно-строителна традиция, но и с това, че в нея се съхраняват оригинални вазови творби. Правят впечатление и нейната украса и наредба. Приземният етаж е бил стопански, а до горния етаж, пригоден за живеене, се стига с вътрешно стълбище. Повод през 1964 година да бъде изградена емблематичната чешма с образа на едноименната героиня, като песента за девойката и до днес се пее като химн на града. Чешмата е първият паметник в света, посветен на малината. Другото произведение, оставило трайни следи в живота на бърковското общество, е случайният гостенин. Музей Иван Вазов носи атмосферата на възрожденската епоха с неповторимия си колорит. И през 1940 година е обявена за паметник на културата от национално значение. Следващата културна забележителност в рамките на града е градската художествена галерия.
Тя се помещава в старото двукатно класно училище Отец Паисий, изградено през 1870 година. След реконструкция на училищната сграда на 15 март 1980 година, в нея е открита новата експозиция на Градската художествена галерия. Във фондовете и експозицията на галерията се съхраняват и излагат творби на известни художници от цялата страна в отделите живопис, скулптура, графика, карикатура, приложно изкуство, икони и възрожденска живопис. Това са общо над 1500 творби. Отделено е специално място и на бърковските художници. Йордан Инков, Димитър Димитров Коцаров, Кирил Воденичаров, Ангел Константинов, Йорданка и Боян Стоянови и други. Градската художествена галерия Берковица е една от най-старите галерии в Северозападна България. Като за последните 30 години през залите на галерията са преминали над 120 000 ценители на изкуството. В двора на галерията се намира и църквата Свети Николай Чудотворец. През 1871 година майстор Георги Джунгар е изградил храма Сломен камък, а на места има наложен и обработен. Още същата година храмът е осветен от ктитора и попечителя архимандрит Доротей, софийски митрополит. През годините сградата преживява два строителни периода, дело на различни строителни школи, като по този начин се обогатяват архитектурните й форми. Предполага се, че иконостасът, владишкият трон и амвонът са рязани и разбовани от прословутия Димитър Фандъков. Иконостасът е раздвижен, огънат в централната част към апсидата, а мотивите са решени по-плоско и схематично. Иконите са писани и изографисани от Константин Ангелов и Данаил Щиплията. По-късно, през 1898 година, майстор Пандул Попов построява камбанарията. Thank you.
Храм Рождество Богородично в град Берковица се намирал най-напред на Калето, където е бил древния град и е съществувал още в края на 12 век. Множество пъти е бил унищожаван, изгарян, разрушаван от османския поробител, като последното запомнено най-жестоко унищожение било 1805 година и тогава местното население се събират с местния свещеник и взимат решение храма да бъде свален детайл по детайл в аристократичния квартал Варуш, който се намирал в центъра на града, където и до днес съществува храма. Друга интересна забележителност в града е църквата Рождество на Пресвета Богородица. Тя е съвременник на българското възраждане, средище на мъжко и девическо училище, духовен избор на берковчини. След няколко опожарявания и разрушения, църквата е преизградена през 1843 година и позлатена през 1867 година. Храмът е вкопан около 80 см в земята и затова вътрешното пространство, наосът, е високо. Вътрешността на храма изглежда монументална, строга, осветена от хубостта на иконостаса, дело на самоковския дърворезбар Стойчо Фандъков. Иконите изписва Димитър Зограф, също от Самоков. Те могат да се причислят към най-доброто създадено у нас през Възраждането в областта на живописта. Камбанарията се изгражда по-късно, през 1897 година. Датира още от древността. За това свидетелстват останките в антична и средновековна крепост Калето. То представлява горист хълм, който се издига на север като ветробранна стена и естествен лесопарк на Берковица. Чрез широко ларго зеленината на хълма навлиза в центъра на града. Когато през 1961 година се правят сондажни проучвания и археологически разкопки. Днес вече по-голямата част от него е проучена. Почти изцяло е разкрита външната крепостна стена от късната античност. На различно разстояние от нея е изградена втора, вътрешна стена. Към късната античност принадлежат и двете църкви, включени във външната крепостна стена. Едната, на южния склон, е трикоравна. Едноапсидна с открит притвор.
Олтарното пространство отвън е тристранно, а отвътре полукръгло, с синтрон и място за трона. Отделните кораби на базиликата са разделени от зидани стълбове. Органичната връзка на базиликата с крепостната стена, както и намереният фрагмент от надпис, дават основания да се отнесат към времето на Хонорий и Теодосий II. Интериорът на крепостта е изключително богат. Мраморни бази, капители, късове от колони, фрагменти от менза и други. В източния край на крепостта, към крепостната стена, е разкрита изцяло още една раннохристиянска базилика. В западната част е разчистен архитектурен комплекс, който датира от късната античност. Намерените тук материали и монети на Иван Страцимир подсказват, че са от 14 век. Но не само културното богатство в района е примамливо за туристите. С красотата на своята девствена природа, Берковската планина е едно прекрасно място за преходи, спортуване и отмора. Приказните хайдушки водопади са чудесна дестинация за отдих през горещите летни месеци. Представляват няколко малки водопада с височина 2-3 метра и се намират в рядко красивата долина на голяма река, където се събират водите на реките Ценкова, Сливашка и Средна Бара. Спускайки се стремглаво, тук на известно разстояние те текат бавно и изведнъж с грохот се хвърлят от скалите между цепнатините, изкочили тутък си се хвърлят още веднъж и разбити на бяла пяна се сливат, за да поемат към града. Неописуема е прелеста на това място край водопадите. На аматово зеления фон прекрасно хармонират покритите с сребристи лишеи и сладка папрат тъмни скали. Слязал при водопадите, туристът изпитва чувството, че се намира в таинствено вълшебно място. Нагоре се издигат масивни гористи стени и се вижда малко пространство от небосвода, а долу цари дълбока тишина, нарушавана само от разбиващите се на прах водни струи. Лечебният климат, минералните води, липсата на сухи летни и сурови зимни ветрове, меката и слънчева зима и прохладното лято са благоприятни предпоставки за пълноценен отдих и възстановяване. На 15 км от града и на 12 км от прохода Петрохан, на 1500 метра надморска височина, се намира туристически и спортен комплекс КОМ. От тук е и изходния пункт за много туристически маршрути. КОМ Емине – международен пешеходен маршрут Е3 от Атлантическия океан до Средиземно море, КОМ Белоградчик и други. Снегозадържането тук е близо 5 месечно и създава добри условия за зимен отдих. В района има алпийска и бегова ски писти, обслужвани с 2 ски влека. Освен с незабравимия скърцащ звук на снега и бялата тишина на зимата, местността под върха КОМ е привлекателна и с възможностите за велотуризъм, практикуване на делта и парапланеризъм.
община Годеч. На 50 км северо-западно от град София и 80 км южно от град Монтана се намира китното градче Годеч. То е малко, разположено в планината сред красива природа и много зеленина. Състои се от няколко махали, разхвърляни по терасите на река Нишава. Планинският характер на местностите и природните дадености благоприятстват за изграждането на вилни зони около града и селата. Голямото богатство на района са безбройните манастири и църкви, съхранените традиции и автентично духовно общество. За да усети туристът силния духовен заряд на местността, първото нещо, което може да направи, е да се отправи към Годечкия манастир Свети Дух. Годината, в която е основан манастирът, не е известна, но долината на река Нишава е приютявала много църкви и манастири още от средновековието. Районът около Годеч е представлявал голям религиозен център по времето на Второто българско царство и ранните години на Османско владичество. Той е бил част от така наречената Софийска Мала Света гора. Манастирът е построен върху основите на две древни църкви, които са разкрити през 1921 година по указанията на една възрастна жена, Бона, която накарала местните да започнат да копаят на среднива Совес. Така там били открити и двата средновековни храма. Издигнат 40-те години на миналия век, манастирът разполага с две църкви. Църквата Свети Дух, която е по-стара и по-голяма, и църквата Свети Седмочисленици. Иконостасът е в традиционен стил, като иконите са рисувани от Милети Божинов през 1951 година. Разходката продължава към манастира Свети Николай Летни, разположен на около 1 км северно от центъра на град Годеч. Обителта е разположена непосредствено до основите на античен храм, строен в края на 2-ри, началото на 3-ти век, по времето на династията на Северите. Храмът представлява квадратна сграда, изпълнена в тип храм Санти, с две колони, като входът е разположен от запад. Пред него са изградени два квадратни алтара – северен и южен.
тема и наличието на двата алтара пред входа на храма имат единствен паралел с подобна култова сграда, разкрита през 1926 година в град Титси, Великобритания. Уникалността му се състои в това, че докато зидовете на храма в Титси са изградени от ломен камък, споен с бял хоросан, то този в град Годеч е изграден в квадрова зидария, без спойка и представлява единствен по рода си храм от този вид в Европа, открит до сега. На това невероятно място всяка година на 9 май се отслужва водосвет в чест пренасене мощите на Свети Николай Мирликийски. Следващата забележителност, която заслужава да се види, е църквата Свети Димитър, която се намира в централната част на града, състояща се от стара и нова част. Старата църква е еднокорабна, едноапсидна, с полуцилиндричен свод с контрафорси от южната страна. Изградена е с дялани камъни, споени с хоросан. На места се забелязват вградени късноантични квадрови блокове в зида. Отдясно на входа може да се види зазидан камък с вдлъбната година 1836. Самата църква отвътре е изографисана със сцени от Евангелието. Иконописта показва стилова близост с произведения на Самоковската и Банската художествена школа.
Поемайки на северозапад, преди изхода от града, се разкрива гледка към старото килийно училище. То е основано през 1848 година и е било вид начално училище с църковно-религиозна насоченост, което съществува в българските земи през епохата на османското владичество. Ако продължим по главния път, след килийното училище се стига до местността, позната като Кръста, на извора на река Нишава. До самия кръст се стига по добре оформена пътека, през гората, в близост до реката. За историята на кръста може само да се гадае, но ако се доверим на преданията на по-възрастните, то те разказват, че на времето там е имало стар манастир, който по-късно е бил разрушен. По стара традиция в Годеч на оброчния кръст до извора се отбелязва празникът Свети Свети Константин и Елена. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному народу нашему, нас опротивния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жительством. Благодейственно и мирно и житие, здравие и спасение во всем благое поспешение. На враги же победу да не подаш, Господи, работу и честних поклонников. Господи, изгори се Боже наш, помилуй нас. Амин, амин.
Особено впечатляващи и оригинални са старите църкви, разположени в околните села на град Годеч. Едно от тях е село Туден, което се намира на запад от града по поречието на Нишава. В центъра му се намира църквата Свети Николай Чудотворец. Тя е еднокорабна, едноапсидна, с полуцилиндричен каменен свод, а стенописите й са изключително интересни. Придържат се към традиционната иконография, но съдържат елементи на народното изкуство и бита. Следващата интересна църква, пленяваща със своите иконописи, е Свети Николай Чудотворец в село Гинци. Местни хора разказват, че е от времето на Първото българско царство, разрушавана и издигана няколко пъти. Последните следи водят към 17 век, когато е построена като оброчен параклис. Строявана през 19 век и до сега е запазила този вид. Тя се състои от две свързани постройки – стара и нова, като старата част е еднокорабна, едноапсидна сграда с полуцилиндричен свод. Thank you.
далеч от село Туден се намира село Разбойще с постоянно население 7 души. След края му има стръмна пътека, която води към манастира Въведение Богородично, разположен западно от селото в живописното дефиле на река Нишава. Точни сведения за възникването на Разбойшкия манастир липсват, но монашеството в този район има дълга история. Още през средновековието скалните пещери около манастира са били заселени от монаси от шелници. Църквата е построена в скална ниша на височина 50 метра. Тя е малка, еднокорабна, едноапсидна, с масивен полуцилиндричен свод. Изградена е от грубо обработени камъни, споени с хоросан. През 1841 година църквата е ремонтирана, а старите стенописи са замазани с вар. Запазени са няколко фрагмента от стенопис, датиран в 14 век. Според манастирското предание, манастирът е бил разрушаван 3 пъти, като при последното нападение монасите били изклани, а манастирът плячкосан и ограбен. Тук неведнъж са отсядали Васил Левски и съратникът му отец Матей Преображенски. В началото на 20 век манастирът запустява и чак през 1947 година в него се заселват 3 монахини. Те заварват стопанските постройки почти разрушени, а безценните стенописи в скалната църква напълно унищожени. Постепенно монахините с помощта на живеещите в околните села хора успяват да възстановят манастира и да реконструират скалната църква. В момента за манастира се грижи една монахиня. Цареброто, банката, имота, нивите, Живкови и бойчиите и баба така некоя имало. Да се су заложили имотът у банката, да тегло пари да почне се черквата. И са почнали да правил строежът. И суправено е всичко повече на трудови начала. Хората се събирали от селото, кой що може помага. В близкото село Голеш се намира забележителната църква Свети Йоан Кръстител, която е построена през 1896-1900 година. Тя се намира в центъра на селото и представлява еднокорабна, едноапсидна висока постройка с три кубета. Средствата за построяването й са взети от банка в Цариброд, днешен Димитровград. От трима местни жители, които като гарант към банката са ипотекирали нивите си. След построяването на църквата, в знак на съпричастност и благодарност, жителите на селото събрали парите, които техните съселяни дължали на банката. Архитектите и строителите са от село Висока, но стенописи в църквата няма. Иконостасът е разбован и разделен на две части – големи икони и до поясни образи на апостолите. Последен ремонт на църквата е правен 2008 година.
всичко, всичко, всичко е с чев и с радост направено да си име в черква. Да, така.